Според древна легенда, всяка планина по височина се стреми Бога да достигне. В Родопа той сам слиза. Тя е като майчиния скут, дава ласки и любов. Тези думи се потвърждават от многобройните мистични и енергийни места из тази планина, където древните траки, а след тях и християни са изградили свои светилища. Виждаме древен езически обичай на завързване на болестта. Хората вярват, че когато завържат дреха, която са носили с наричане за изцеление, то болестта остава завързана на това място. Пред нас, освен ловно стопанство Кормесош, се разкрива невероятна гледка, широко панорамна. В края виждаме билния път от Августа Траяна към Беломорието. И това е една много стара граница. Освен природна граница, която е границата между Арда и Марица, притоците, тя е била граница между племената, от Риси от другата страна, Беси от тази страна. По-късно е била и политическа граница, в момента е обединена на територията на сегашна България. Невероятно, като започнем отляво, реда Драганица и най-отгоре е върха Драганица, под него е Гарвановия камък, под Гарвановия камък долу е Кабата, а отзад се вижда село Врата. След село Врата, леко вдясно, виждаме двата камъка, Питвото, също тракийско название, а след Питвото нагоре виждаме скалния масив на скалното плато Белентаж. От Белентаж насам огромното пространство, там има един голям камък с една хубава поляна около него, нарича се Хайдушкия камък. От Хайдушкия камък нататък се намира Караджов камък. Караджов камък е като орлово гнездо насред тази красота и погледнато от лявата страна, от към ряката, махалата, която се намира долу, то просто изглежда сякаш е в висините в небето. Така че Караджов камък има всички предпоставки да бъде едно от местата, където се е запазило и до сега поради трудната си достъпност тракийско скално светилище. Ако приемем идеята за тракийския култов път на поклонника, Долнослав може да бъде прието като едно от началните отправни точки. По-нататък се отива към Горнослав, към Оришец. След Оришец е Драганица, след Драганица Белентаж, след Белентаж Хайдут камък и след Хайдут камък Караджов камък. И хипотезата ми, че трябва да има и след Караджов камък още едно скално светилище по-нависоко от него. В района на землищата на селата Мостово и Борово се намират 7 големи тракийски светилища. Според някои изследователи, тяхната взаимно свързаност представлява тракийския модел на света. 3 от извисяващите се върхове са най-известни – Караджов камък, Белентаж и Кръстов връх. Те са олицетворявали съответно света на мъртвите, света на живите и този на боговете. По-късно светилището на Кръстов връх се християнизира и днес на него е построен манастирът Кръстова гора, един от духовните центрове на християнската религия, привличащ целогодишно хиляди поклонници. Това не може да се получи случайно. Значи камъка е бил цял, постепенно, ако тук се зарови, ето виждаме още скала. Тая скала е изядена и е отчупена и е попаднала надолу. За да се получи обаче кръглата форма, това трябва да е било цяла скала и тук постепенно се е отлагала вода и е раздробявала. По един или друг начин тя е отчупена и попаднала надолу. Останало е за по-дълго време ето тази малка щерничка. За мен това е природно образование. Ето виждаме следи от тези по-твърди камъни, които са в основната скала. Ето тук вече се е получила дупка от пропадане на подобен къс. Тук също. Така че това показва начина на формиране на тези жили, които по-късно правят каналите. Ето една по-слабо ядлива скала, по-лесно ядлива, сред по-твърдата скала, но като цяло скалата подава на вода. Така че имаме типично природно формирование във формата на щерни. Средна, голяма и няколко по-малки, които придават идеята за изкуственото им използване. Може би тези щерни са природни образования, но по времето на траките са използвани и за някакви ритуални цели. Ето през вечерта е имало конденс, събрала се е вода или от снега. През нощта е замръзнала. Ето отгоре виждаме още ледената увивка, която е доста дебела между другото, макар че е започнала вече да се топи.
Ето, стъпих отгоре и още ме издържа. Отдолу има вода, но през нощта, когато се нагрее, когато изтине водата, на базата на тройната точка на водата и нейното разширяване при замръзване, тя се надува и почва да подронва по-слабата скална порода. През деня тя се отпуска, през нощта пак се разширява, пак се отпуска и така действа като един вибратор, който непрекъснато удря стените и разширява скалата. В крайен резултат се получава нейното напукване и пропукване. Връх Караджов камък, 1448 метра надморска височина, се намира в най-югоизточната част на рида Градище от Преспанския дял на Западните Родопи. Върхът попада в резервата Кормисош. Самия Караджов камък е високо скално плато с стръмни, почти отвесни, високи над 100 метра скали. Платото е с дължина 140 метра и ширина 35 метра, с обща площ 1450 квадратни метра. Представлява естествено защитено място, което е достъпно единствено от югозапад през скален процеп висок 18 метра и широк 2 метра, като над него е заклещена внушителна огромна канара. Изкачването става благодарение на монтирани две паянтови дървени стълби и метален парапет, като последните метри се изминават по изсечени от древността каменни стъпки, силно ерозирали от течащата по улия дъждовна вода. Качването предлага страхотно екстремно изживяване и изисква изключително внимание, тъй като билната част не е обезопасена. От южната и западната страна в подножието на скалата се намират три пещери, в които според преданието се е крил закрилникът на местното население Караджа войвода, откъдето идва и името на местността. Известно е, че районът около Караджов камък е бил обитаван от жреческия род Беси от тракийското племе Сатри, които са пазители на прочутото светилище на Дионис. Пръв за прочутия храм споменава Херодот, който пише: Сатрите, доколкото знам, не са били подчинени никога на никого и единствени от траките продължават да са и досега свободни. Живеят високо в планините, които са покрити всякакви гори и сняг, и са отлични войни. Те притежават прорицалището на Дионис. То се намира на висок връх в планината. Измежду сатрите с прорицанията в светилището се занимават бесите. Жрица дава предсказания, точно както в Делфи. Направените през 2004 година сондажни археологически проучвания от Националния исторически музей фиксират два периода на съществуване на светилище на Караджов камък. Първият обхваща периода на ранно-желязната епоха, 7-6 век преди новата ера. Между скалите са издълбани скални ями и улеи и в тях ритуално са били полагани части от предварително разтрошени чаши, паници, гарнета и други съдове. Изгарял се и дървен материал и други органични материали. И накрая жреческия ритуал е завършвал с затрупване с камъни. Втория период е 3-4 век след Христа и от него е намерена керамика, работена на гранчарско колело и няколко монети от времето на император Юстиниан I. Намираме се на самия Караджов камък, отгоре на платото, което е много мащабно, много красива гледка. Насякъде край нас се вижда неописуема красота, част от легендарната красота на Родопа. В далечината виждаме редът над хижа Марциганица с мистичните 7 пещери. Знаем за 7-те пещери, откъдето са дошли майите, но за 7-те пещери край нашата Марциганица почти нищо не знаем. Оттам нататък се виждат тук, както казахме, Кабата, врата, Белентаж, Сини връх и така нататък. Дори виждаме, че има цъфнало дръвче, котенцата, така че тук имаме няколко растителни вида, бор, бук и други. Клек, виждаме, ето ги, чудесни са. Сега ще замерим радиоактивния фон. Средно 30-35 микрорентгена на час в настоящия момент, което е по-ниска стойност от тази, която замерихме на Белентаж и по-ниска дори от там, където бяхме на хижата Кормисош. В момента под нас виждаме и третото чакало на ловната дружинка, а в далечината се виждат постройките на Кръстова гора, църквите и комплекса край тях.
Само трябва да споменем, че през 2003 година с заповед на Министерството на земеделието и горите Караджов камък е обявен за защитена територия за опазване на редки растителни и животински видове. Тя обхваща комплекс, който съдържа 1331 декара. И тук са забранени много неща, така че един вид държавата е направила защитата на тази чудно красива природна забележителност. Но освен природна, тази забележителност според нас е свързана и с мистичните тракийски таинства. По-скоро това е соларно светилище, което предполагаме, че изпълнявало определени функции. По всяка вероятност тук има керамика. При нашите пътувания тук сме виждали набези на иманяри и тогава взехме два изкопа, като сме информирали съответно археологичната общност. Един от тях е останал тук, така че можем да видим дали има и някакви парчета от керамика. Обикновено се предполага, че на такива места тя ритуално се е начупвала с определена цел. Ето виждаме тук един правоъгълен изкоп, който не е от диви животни, а от по-скоро диви хора, които не милеят за нашето културно наследство, за собствения си джоб, което осъждаме. Тук е един голям изкоп. Ето тук намираме в момента. Това тук е камък, но ето тук намираме три парчета керамика. Тази керамика от пръв поглед се вижда, че по-тънката е по-финно изработена, двойно изпечена, вътре е не изпечена. Това определено може да бъде датирано към определен период. Тази е изпечена цялостно, т.е. по-друга технология. Общо взето и двете са тънкокори и едната е по-дебела керамика, явно от по-груб съд, което е външно изпечена, а отвътре от неизпечена глина. Това специалистите по керамика биха могли да определят, както и по структурата вътре, за кой период става дума, но явно, че става дума за различни периоди. И тази керамика тук явно говори за човешко присъствие. Тъй като мястото е недостъпно или много трудно достъпно, то тези съдове тук биха могли единствено да бъдат или за култови цели, или за поддръжка на някакъв наблюдателен пост, тъй като, както казахме наблизо, има една гранична територия и не е изключено да бъде с двойно предназначение този обект. От една страна култово, а от друга страна да бъде информационно неговото предназначение, за да може да предава за придвижване на войски или стоки. Виждаме трите парчета керамика, които намерихме. Дебелостенната и двете тънкостенни. Едната тънкостенна видяхме, че е изпечена двустранно, а по средата не е изпечена. Това е двустранно изпечена керамика, като другото парче е цялото изпечено. Това говори за по-добра технология на керамичното изпичане. И третото дебелостенно парче външно е изпечено, а отвътре не е изпечено. По-тъмна е керамиката. Това за експертите по керамика е много значещо и биха могли да дадат определени датирания според начина на изработка и състав на парчетата в съответните керамични натрошени съдове. Според Васил Арнаучков има хипотеза за названието Караджов камък. Независимо от легендата за хайдути на Караджа, той е на мнение, че самата скала е наричана от траките песи Кара или Карака, т.е. скалата. На древен език Калаг означава каменна крепост, а Карак означава кале, крепост, твърдина. Често народът дава етимологии, когато далечното знание се е загубило. Например, река Кобила била кръстена така, защото някакъв кон се бил удавил. Интересно, за какво хванаха и извлякоха удавения кон, да кръстиха реката Кобила? Примери са град Каракас, местността Карака край село Черногорово, Димитровградско, крепостта на инките Калакоян, равно на портата на крепостта. Близо до правоъгълния изкоп, който са направили любителите археолози, виждаме един странен улей, който не е много дебел и изглежда естествено образуван, но неговата форма е малко странна. Тя е полусферична, ето виждаме отпадналите листа как хубаво я трасират. Тя е полусферична и не говори много добре за
скалните жили. Не е изключено някъде да има и намеса на човешка ръка, тъй като тази форма на сферично образование в други места наблюдаваме като начин за оформяне после от природните сили за начини на изсичане на щерни. А тук имаме много от тях, получени по естествен начин. Това, което на Белентаж са добили с доста усилия да изкопаят ями за събиране на вода, тук на Караджов камък го има в изобилие по естествен път, което ни дава основание да предполагаме, че човешката намеса е била минимална и това скално светилище е било използвано изцяло за слънчеви култови цели, като са използвани максимално и природните дадености, като големи щерни. По-големи от тези, които са изкопани на Белентаж, и то не една, две, а много повече, десетки, бих казал. Наблизо е и връх Свобода, познат още и като Момчил юнак, където древното тракийско светилище днес е превърнато в свещено за мюсюлманите място Енихан Баба Теке. Наличието на толкова окултни места и то на няколко различни религии потвърждава силната положителна енергия на Родопа планина. Виждаме втори манярски изкоп, който е направен точно под един интересен камък, който е бил във формата на щерна и в последствие със събирането на водата и разпукването й от леда, тя се е пробила в тази посока. Според нас и манярите са предполагали, че това, тъй като е насочено на североизток, север-североизток, може би да е носило някакъв култ към Слънцето и затова са копали точно под него, като са го имали преди, че това е олтар. Но това е голяма заблуда от тяхна страна. Не е изключено и тук да бъде намерена керамика, но по-скоро тя е някъде другаде. Любопитно е, че местните хора избягват да говорят за Караджов камък. Според тях той е лош камък. За платото на скалата се носят слухове, че е осеяно с много заровени съкровища, които вероятно са носители на лоша енергия. Догадки има много, но е безспорна истина, че цялата местност наоколо е била на особена почит от всички религии и култури, които се я населявали. Това пред нас е една характерна скална форма, много приличаща на тази при село Тату. Тук е от напълно естествен характер и тя показва по какъв начин водата, подронвайки, е отшлюпвала камък по камък и се получава нещо, което представлява площадка. Дали тя е била използвана за нещо друго е въпрос, но тя не е единствена. Тук наоколо край всичките скали има десетки, да не кажа стотици такива, така че само по себе си това води до някакъв резонанс, който по някакъв начин настройва цялата чистота на този скален обект. По-интересното е, че навярно тези скални образования в по-малките си форми, ето виждаме тук наблизо, може би са образувани от биологични видове, какъвто случай наблюдавахме при Белентаж. Ако приемем, че това все пак е по някаква форма изветрене, то това вътре няма как да бъде изветрене или от влизане на вода, а по-скоро е от летящи мравки, които прояждат скалата със своята мравчина киселина. В такъв случай имахме близо до Белентаж около метър дълбочина, хоризонтална дупка с диаметър около 10-15 см, цялата ръка почти влизаше вътре и в съседство имаше още 2-3 такива хоризонтални дупки. Тъкмо се чудихме как това се е постигнало, когато изведнъж видяхме през една от по-малките такива да влизат и излизат летящи мравки. Агроном, който беше с нас, каза, ако имаме оцет, бих ви обяснил, обаче като видя мравките, каза, това си е мравчина на киселина и когато рояка после изчезне, остава само това, което те са направили с своите биологични секрети. Така че така бе разгадана една от загадките как се получават хоризонталните дупки в района около Белентаж, а сега наблюдаваме и нещо подобно в района на Караджов камък. Тук се разбират легендите, които се носят за цялата яка около Сини връх и Кръстова гора. Усеща се, че това място е специално.
Има излъчване, дали останало от древните траки или може би тук нашия свят прави контакт с други светове интелекти. Човек се чувства сякаш е в центъра на Вселената, закрилян от боговете на древните траки. Това е дъб, по-скоро бук. И това е бук. Зад него пак бук. Имаме бор, имаме върба, имаме глок. Какво ли не, тук има поне 5 растителни вида от големите и още от древните не по-малко от 3-4-5. Така че от гледна точка на растителното царство също е защитена територия. По-интересното е друго. Веднъж, бивакувайки край Белен таш в вечерта преди Ейнов ден, на сутринта един от хората там, палатъчния лагер беше 15-20 палатки от София, Иван, той беше със семейството си, излезе и каза: бе, странен сън видях тая вечер. Едно от тези божества, вика, май тракийско съм го виждал, едно ниско човече, вика, ми разказваше за билките. Вика, ми, разкажи сега как става, тъй като става дума за един голям спор в фитотерапията, как древните са знаели свойствата на билките. И за сега господстващата хипотеза е, че благодарение на дългите опити, които майките натрупвали и предавали от поколение на поколение, чрез проби и грешки те разбирали свойствата на билките, контратезата е по духовен път. И именно така разбрахме как е един от вариантите за предаване на знания. В сън, ясновиждане, по-скоро алфа състояние, Иван, отивайки към царя на гората до Белен таш, онова голямо дърво, което показахме, изведнъж вижда едно странно същество с качулка, което като йода стои с една тояшка, се подпира и му казал: ти искаш ли да знаеш свойствата на билките? Той е казал: да. Виж ли го е това растение? И вика, ми посочва с тояшката едно. Тогава да. То се нарича еди как си, ликува такива и такива болести, за целта обаче цвета се използва по еди какъв си начин и му казва точните пропорции, бере си по еди кое си време и се предава по такъв и такъв начин на болни. Корените му служат за друго. И така, вика, той започна да ми изрежда различните билки и да изброява техните свойства, начини на приготовление, показания на болести, за какво се дава, както и противопоказания. Той беше силно изненадан, тъй като това му се случваше за първи път и той даже не знаеше какво е това божество. Ние съответно, знаейки пантеона на тракийските божества, в Пловдив, в един фриз, в археологическия музей го има, препоръчвам го на всички, на здравеносните божества. Там е Хигия, там е Асклепий. И ние му казахме: това е Телесфор, това е типично тракийско божество с качулката, с бастунчето и така нататък. Той до този момент не го знаеше и това показва по един интересен начин как може да бъде предавана информация от древността, да чак и до наши дни. Въпросът е, че това всичко не става по наше желание. Малцина са тези, които могат да го постигат по тяхно желание, а когато те това го правят, те не говорят. А тези, които говорят, те не знаят как. Тук като защитена територия се предполага, че има скална лястовица, алпийски бързолет, черен щъркел, сокол-скитник и грабливи птици. Когато ние правихме своите експедиции преди 5-6 години, атакувахме Караджов камък от различни места, търсейки различни пещери. По карта те са 3: Долно и Горно Пепеливо и Ахмедова дупка. Естествено, открихме ги. Местните хора казаха, че на времето, когато тук е имало много овце и стада, именно тук в Ахмедова дупка и по-настоящем открихме около 1,5-2 тор от овце. А също така и наблюдавахме и прилипи. Но точно тук на Караджов камък е имало гнездение на огромни грабливи птици, които са грабвали цяло агне и са го качвали тук, за да могат да си го изядат на спокойствие. В момента те отсъстват. Надолу към района на Мачарово има белоглави лишояди. Не е невъзможно с затоплянето на климата отново да се върнат да гнездат и по тези места. Също така дива коза, дива котка. Предполага се, че има и други интересни представители на флората и фауната, заради които този обект е защитен. Но също така видяхме, че има и керамика. Знаем, че тук е работила археоложката Росица Морева от Асеноградския музей и затова предоставяме на нея аргументите от археологически характер. Ние като природозащитници и като радетели за нашето културно-историческо наследство информирахме Министерството на културата за подозренията ни, че
именно тук не е изключено да има тракийско скално светилище Караджов камък. И в отговор получихме писмо, сравнително неотдавна, преди около 2 месеца, от заместник министъра Митко Тодоров, в който той ни благодари за активната гражданска позиция и в момента в Националния регистър на недвижимите културни ценности не се съдържа данни за археологическата недвижима културна ценност Караджов камък, но превантивно от Закона за защитените археологически паметници на него му се дава определен статут до доказването или отхвърлянето на тази хипотеза. Така че ние като гражданска структура направихме това, което зависеше от нас, макар и малко, но все пак активна гражданска позиция, така че тази територия да има не само природно защитен статут, а и археологически, ако се докажат археологически данни за това. А ние предполагаме не без основание, че те са цяла система от скални светилища, започвайки от Доломслав, преминавайки през Караджов камък и навярно завършвайки незнайно къде. Всичко това се вписва в концепцията на нашия приятел Митко Челиков, който почина преди време, за така наречената скална цивилизация, културата на скалните хора, която по-настоящем е подета и от някои археолози. Във връзка с скалните образования в местността Караджов камък, трябва да отбележим, че на практика при светилищата се забелязват няколко нива на почитане на скалата. Първо ниво е тъй наречената долна култова площадка в подножието на скалите. Следва преход към високата част на скалите или възкачване по изсечени стъпала, а в най-горната част на скалния масив обикновено се откриват малки изсичания, дело на човешка ръка и по-големи естествени скални ями, които древните поклонници са запълвали с дарове. Лунен пейзаж. Край нас всичко е скали, небе и хора. Чак надалече се виждат местообитанията на селищата, които са били и сега, и в древността. Хората, които са идвали тук, са търсили връзка с Висшето и са изпадали в определени трансови състояния, за да бъдат посредници между небето и земята. Между небето и земята се намира скалата. Скалата е посредникът и именно той е представител на тази скална цивилизация. Достигането до Караджов камък може да стане по най-лесният начин с автомобил до Кръстова гора, която е в западна посока, и оттам за около час и половина спокоен ход се пристига до подножието на камъка. Под него има чешма, която през лятото пресъхва. Също така на Кормисош има втора чешма. В далечината виждаме редът над Марциганица. В неговите периферии има 7 пещери, в една от които Топчика има останки от древни хора, които датират от порядъка на 70 000 години. Всичко това говори, че по времето на големия ледников период от преди 20 000 години тук е имало население, което е обитавало тези места. И това говори, че има приемственост в културите и цивилизациите от много стар период. Незаслужено е, че тези следи още не са открити. Това е една отговорност пред бъдещето, която трябва да поемат сегашните археолози. Дали ще им достигнат сили, средства и смелост, зависи от всички нас, които оказваме своето очакване към тях чрез филми, чрез срещи, чрез обществен натиск, чрез публикации. Но именно те са тези от нас, които са призвани със своите знания, опит и професионализъм да направят тези изследвания и да открият страниците на нашето славно, древно минало. И именно то ни дава основание да вперем поглед напред и да сме уверени, че бъдещето ще бъде неотменимо за нас. Че то ще бъде все по-добро, тъй като тази древна цивилизация хвърля мост и напред към бъдещето. Затова ние се обръщаме с молба към археолозите: бъдете по-активни, искайте средства, искайте материални ресурси, искайте подкрепа от обществото. И когато ние видим, че вашите помисли са числи, ние ще ви подкрепим. Именно това е нашата сила на едно гражданско общество, да подкрепим нашите археолози.
За Караджов камък, както и за други специфични скали в Родопите, се носят легенди за несметни съкровища от тракийско и хайдушко време. Като прибавим към всичко това и невероятните родопски пейзажи, разкриващи се от скалното място, еднодневната разходка до Караджов камък се превръща в едно наистина страхотно изживяване и приключение, което се помни дълго и кара всеки посетил мястото да иска да се завърне отново. А най-хубавото на такива места е, че стават като притегателен център и човек ги пази в съзнанието си и им се радва като на съкровище.